това е вокалиста на група. Да, това беше старата ми група Хазарт, с които, да, която не съществува отдавна, но пък сме си в много добри отношения с тях. Така че в крайна сметка Хазарта и Тото се събраха. Не. Между другото, преди 20 години сме били заедно на турне Хазарт и Абсурд. Да, ти си ми разказвал, да, за това. Ти си свирил с Абсурд, вие сте били група от турнето. Ами бяхме, да, бяхме Хазарт, Абсурд и Д2, бяхме на турне. Копале. Ей, добре, чак сега, те тогава, са били Абсурд тогава? Келемет? Те са некъде колкото мене или една-две години по-големи. Да. Значи са, и те са от преди големия взрив. Три дни подрати от слънцето, да, да, така, и те са на удърти вече. В който терасите бяха общи на по две стаи. Да, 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 разбрах какво искаш да кажеш, да. И аз идвам на терасата и виждам, че съседната тераса е отворена и там са колегите от Абсурд. Да. И аз отвих за малко до техната стая. И след малко се връщам и Драго, китариста, вика да ходим да излеземе тази вечер, нека да ходим на клуб. Беше минал концерта, всичко, ходим да гледаме някоя група. Ма ти се отбил от стаята на Абсурд? Да. За какво? Бе, те така ги видях. Обаче, обаче се забавих 5-10 минути. Пробвал си пак. Втори рунд. Да. И това, нали, първия половин час нищо не ми става, обаче излизаме. И аз по едно време почвам да се чувствам странно. А ти си излезал с твоята група вече? Аз съм вече с моята група, но те не знаят, че мен ме е нямало за малко. Да. И аз непрекъснато почвам да им правя някакви забележки, някаква параноя ме фана. Кажи, бе. И тия викат, пич, какво ти става, бе? Викам, не знам, и отиваме в един клуб, свират сленг. Да. Дими, Бог да го прости. Човек, седнахме, ние беше един такъв двуетажен, седнахме на горния етаж. Аз съм ги гледал стотици пъти или там десетки пъти сме били заедно и се познавахме. И ето ден, тази вечер стоя и ги слушам и викам, пичуя, вие чувате ли за каква музика става просто? Смисъл? Космос! Космос! Това е бати музиката! Космос! И те такива, нали, знаеш, сред музикантите винаги има, аре бе! Чапа толкова велики не са. Чапа толкова, да. Да, да. Викам, хора, аз не съм чувал такова нещо. И след няколко часа вече, като се прибираме към хотела, и тия ме викат, те, какво ти става цял вечер? Викам, пичове, ходих до Абсурд за малко. Те, а, ти... значи, сега се шегувахме, тук наскоро, Дими Якимов, а па ние оня ден бехме на басейн с всички и си говорихме, че един наш приятел, в колата оня ден, почва песента на Дара Якимова, новата, да. И той я набичва, копали, кофе, яко, на някаква песен, комерс песен по радиото, разбираш, бичи, кофе, пее, най-великата песен в живота му. Анди се возил с него и Анди му вика, и Анди го погледна и рекава, брат, какво става? В смисъл, що кофееш на Дара Якимова, разбираш? И той вика, ми не знам, много макев в тази песен. И Анди му вика, а той се вакцинира предишния ден. Сиръч, някаква субстанция. Значи... Така че внимавайте много с ваксините. Мога да ви хареса някаква песен на Дара Яки. Но просто е смешно. Но тогава после отивахме си по стаите и се обадихме в там едната стая, където се бяха събрали Абсурд. И сега един пич вика, обаждаме се от рецепцията. Имаме оплакване. Беше дигнал телефона и вика, чакайте малко. А той краси много се трога. И дава на Хазарта. И той вика, да, моля. Той пак, обаждаме се от рецепцията, имаме оплакване, че във вашата стая е козено. Той вика, не сме козили още. И на другия ден долу в фойето ни викат, те с нощи, знаете ли какво стана? Обадиха ни се от рецепцията, викат във вашата стая е козено. И ние, смех се, вие ли сте били гадове? Ей, това е велико. Де Абсурд, не бяха ли подгряващата група на турнетата на Слави, мисля, че на първото или на второто? Не. Е, как бе? Заедно там и Румънец и Енчев даже бяха. Румънец и Енчев, да. Да, но тогава не бяха ли те? Не. Тогава бяха Румънец и Енчев. Каризма? Каризма бяха, да, 2001 година. Аз още не бях там. Да. Но откакто аз съм там, първото ми турне с Коко Бенд беше 2005-та. И тогава подгряващи бяха Румънец и Енчев и Остата. Браво.
Браво! Като кажеш, само да довършим за Ицо Хазарта и за абсурд, защото е интересна тема. Знам, че има няколко опита между Слави и екипа да накарате Ицо да направи песен. Да има изобщо песен между Абсурд и Слави и Куковете. Обаче това никога, никога обаче не се случва. Значи така, още по ония години, така преди 16-17 години, идват Абсурд гости в шоуто и на репетицията Слави му вика: аре бе, аре да направим една песен заедно, да, най-накрая. Точно така, бе. Да. И Хазарта вика: ми, малко ни е удобно, че ни се смеят. Че имат песен със Слави. И той вика: аре бе, не се базик. И той вика: добре, окей, съгласен съм, а да знаеш, че ще струва по 40 лева на човек. А, какво ще кажеш? Между другото, има една песен на... Но явно не можехме да си ги позволим тия пари, защото още няма така песен. Да, 40-ките са много брат. На мен никой не ми е давал нищо. Ето, аз ще кажа. Аз ги направих за без пари. Еми да, даже и Дръж Сали, бе. И тя за без пари. Не, пихме тогава едно... Ще стигнем до там. Да. Сега много други неща пием, ама тогава не беше, беше друго студио. Да. За... Близо е. Отрод, близо отрод. Е. Да. Само за да приключим това. Много хора знаят тази песен на Абсурд, колега. Велика песен. Да. Велика песен. И всеки път, като питам някой, спомнеш ли си клипа, всеки казва така: да. Да. Кой го интересува клипа? Тя песента е велика. А ти спомнеш ли си клипа? Бяхме, на... Когато бяхме заедно на турнея, нямаше още тази песен. Представи си колко отдавна. Смятай. Това беше Бирички Бе. Да, това албум беше. Та да те питам, ти спомнеш си клипа на колега? Това е една песен, която всички ми, знаят. Един кафяв беше такъв, клипа в кафеникави цветове. Сега ще ти разкрия тайната, брате. Тая песен няма клип. Няма ли? Това е MP3, брат, в нета. Обаче една от най-великите български песни. Да. Първото изпяване на тази песен беше в шоуто на Слави. Ето това е клипа. Точно на така. Колега. Слави ги извика, правиха се песни по някакъв конкурс. Защото има фраза: дай ми пара, искам турнеката на Куку Бенд. Да, да. Господин продуцент, my friend, дай ми пара, искам турнеката на Куку Бенд. Никога не беше излизала тази песен. Те не я бяха пяли никъде. Тя не беше и пусната. Правиха се, имаше конкурс в шоуто на Слави за текстописци, изпълнители и всичко. Да. И имаше състезание, в което трябваше да се напише текст, музика и да се изпее. Това нещо го откриваха Абсурд, като пример. Тогава Слави ги извика: и сега ще ви покажа едни изпълнители, които са написали текст, музика, и сега ще го изпълнят пред вас. След това са вашите изпълнения. Тогава Абсурд излезнаха... Има го в нет. Тогава Абсурд излезнаха и изпяха колега за пръв път и колега излезна след един месец. Брат. Да. Представяш си. И тази песен няма клип и до днес. И така си остана. Изпълнението от шоуто на Слави направи тази песен... Не, в смисъл, не самото изпълнение. Самата песен стана велика, но това нещо почна от... това шоу. Тогава я изпяха за пръв път. Да. Така както и да, отклонихме се доста за Абсурд и колега и... Чай да видим дали няма клип. Има, бе. Не, това е просто е правено. Виж, че е добавен тук Симеон II, некой си е играл тук, Боги и Фойт. Е, това е първото изпълнение на тази песен. Доли е тук се цъка, брат. Ти знам, че си доста... А, виж, аз тъмън съм се подстригал. Да. Тук няма звук, защото съм могъл... Даже може и да не съм, що... но не ни трябва. Даже може и да не съм. Да, и отзад има някаква ред колегия и изобщо чудо. Може и дълго, ако сега съм още. Както и да, виж ги, какви са деца. Да. Добре, спри го. Това е. Това е. Мале Хазарта, виж какъв е младеж. Еми да, деца, брат. Между другото, той сега много се подмлади напоследък. Спорта много подмлади. Да. Той не знам какво прави. Тенис ли каза, че ходи да... Ходи на малея ви играе, да, тениската откача. Там го виждам често и редовно. Чай, ние къде отихме, аз кой исках да те питам. Бот, исках да ти пусна да видиш едно нещо. Пусна. Една реч, която си казал, и после тя се е сбъднала. Мисля, че ето този следващия клип, който трябва да го видиш, братле, и да видиш, и да те върна малко назад. Мисля, че сещам какво ще ми пуснеш. Много е важно. Поздрави зрителите. Какво казваш? Уважаеми зрители, искам да ви честитя най-хубавите празници в годината. Младеж! Аз съм Борис Солтарийски от Враца. Надявам се след днешната вечер да мога да казвам: аз съм Борис Солтарийски от Куку Бенд. Така и стана. Така стана, брат. И какво пееш тук? Каквото и да стане. Тук пях от Таненбаум и след това Светът е за двама. Точно така, братле. Да. Това е на Коледа, на Коледа 2004. Как няма помна? Немската. За мен е този конкурс, аз пея в Куку Бенд. Да. Беше там 2-3 месеца.
го помна с такива подробности, защото през цялото време бях толкова концентриран и за мен беше толкова важно това. Как се случи това? Как ти се озовава в този конкурс? Разбрал си за конкурса, записал си се и какво става на първия ви опит, братле, вече при Слави в студиото? Как се чувстваш ти, бе, брат? Първо, всички ме викат, ти нали познаваш Венко, Ивайло Вълчев, обади се на някой от тях, да такова викам хора, не мога да се обаждам. Да, това е, да. Слави търси човек за работа. Тук не става с ходатайство. Да. Нали, няма такъв филм при нас. Да. И викам, ще се явя по каналния ред, искаха, условието беше демозапис, снимки и CV. Да. И аз отидох и си направих CV-то по формат, както си е, както трябва да изглежда CV по Борис Отарийски от група Хазарт. По етикет. Да. Направих си демо записи, не съм пратил албума на Хазарт. А, направих си твои записи. Направих си демо записи, демо с един пианист корепетитор, само нищо друго. Е, бати. Хей, така, наживо. Такива записи си направих, 5-6 песни. И това си го пратил. И това пратих и снимки. И те звънат, боци. И ми се обади, и само се обадих по телефона в офиса, да попитам къде да ги изпратя. Да. И ми вдигна едно момиче, тя тогава беше секретарка, сега е продуцент в нашата фирма, Цвети. Цветето, да. Да. И аз не знаех тогава, че е тя, но тя по-късно ми каза и ми вика, помниш ли какво каза, като ми се обади за първи път? Казал. И аз съм казал, добър ден, трябва да спечеля един конкурс, къде трябва да си изпратя неща. Да, бе! Браво, бе, брат! Малък наглец. Ама така се прави, бе! Е, стана на гласа, брат. Да. И тя какво те вика ми, за да го спечелиш? И тя ми вика, тя ми е казала, добре започваш. Добре започвате, спратете си нещата там и там. И Копле, верно го спечели? Да. Мина си време спечели, го аз изпомня, че тогава ми направил огромно и много приятно впечатление. Имаше едно изпълнение с една сомбреро шапка. Да, пях Дулсинея. Дулсинея пях. Дулсинея. Спомням си, че всички тогава опитваха да правят някакво шоу, но ти тръгна из публиката, брат. Ти се качи по стълбите на зрителите. Да, имаше едни момичета с такива шапки. Точно с сомбреро. Брат, благодарение на това качване, за първ път тогава видях стенда, където стоят публиката на Слави. Да. При това мога да показвам, аз не съм го видял. Благодарение на тебе видях, че има публика и от тогава развих желание да идя да го гледам. Наживо. Защото бях такъв, то значи може наистина наживо, не са някакви хора отзад, ето както при нас, дето да се кефат. И ми стана много драго, брат. И така, че ти ми разкри тогава всъщност какво се случва отзад зад камерите. Това беше първият път, в който видях. Между другото, всичките ми приятели и познати ме питаха дали не съм ги организирал тия да дойдат да станат. Шапките, не, да. Не. Да. Абсолютно някакви хора, които просто бяха с сомбрерота. Ева. И викам, че отиде си взех едната шапка, си я сложих. Тогава това беше страхотно. Виж, че аз съм бил дете, брат. Сега съм на 30 години. И си го спомням и до днес това нещо като бял ден. И за сомбрерото. Сега съм далеч по-обран. Да, така е. Сега си далеч по-обран. Тук няма ти пускаме да слушаш какво пееш. Ти знаеш какво пееш. Исках да те изненадам, мисляки, че няма да знаеш какво си изпял. Да ти кажеш какво си изпял, светът е за двама. Защото тук не пише за От Таненбаум, ама да е тия германски песни за Коледа. Звучи ужасно. Да. Песен. Както и да е, там участваше един. Той участваха много, на които после направиха предаване Five Stars. Five Stars, да. Първо имаше. Първо, ние с Нели вече започнахме работа в шоуто. Да, избраха ви, да. Да, и след, значи, това беше на Коледа, беше самия финал. И ние буквално на другия ден бяхме на работа. Да, верно. Да. От другия ден работиш вече шоуто на Слави, защото формата е свършил и ти си вече в вокал горе. Да, и след нова година вече като мина, януари месец започнаха да оформят следващия формат, който беше Музикална академия Куку Бенд. Да, да. И тогава всъщност се направи този конкурс за текстописци и композитори, от който излезнаха много. Да. Помня ярко хора, като Теню Гогов. Валислав Драганински. Теню Гогов беше сценарист в шоуто. Да, помня го, че се появяваше много в този формат. Я да казва за това дали е хубаво, дали не е, дали. Еди, какво си тогава, много ми направи впечатление той, Теню Гогов. Може би заради името. Все тая, не че има някаква особена роля. Заради атрактивното име Теню Гогов. Теню Гогов. Сега Теню Гогов, това да го е най-големия майтап. Да, викаш, като се е родил,
как да кръстим това дете, като ще е Гогов? Значи да. Най-подходящо е Теню. Теню. Да, бе, звучи ужасно смешно. Съжалявам. Да е жив и здрав. Да е жив и здрав, разбира се. И той, и женицата му там, тя певица и така, да са живи и здрави. Бабулечка, чка, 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 ай! Значи, повярвай ми, винаги е търпял на тая тема всевъзможни вид реплики. Май тъпили сте го за Боболечката? Не за Боболечката, за Теню Гогов. За Теню Гогов, да. Да, нормално, брат, нормално. Ти започваш тук работа, брат, почваш при Слави. А Five Stars дойде като... вече след това. След, след като мина това. Тия не ми гумно, по-много си Козар Христов. Тръгна, да. Турбалан тръгна, това... излезна от това, между другото. Турбалан излезна точно от това, да. Излезна от... Как му каза ти? Академия Кокубент. Академия Кокубент. Да. Да. Ето оттам излезна Турбелан Кючинг! Страшен идиот. Да, между другото това стана тогава. Ба ти хита. Гекст. Много хит. Ба си хит. Много хит. Турбалан. И тогава нямаше, имаше дата БГ. Ма и, това беше преди от датата. 18 години или 17. Значи почвам 18-та година. При... В шоу. Аре, бе! Ти си бил повече години в шоуто, отколкото да не си бил в шоуто. Тук то шоуто тук е на 5-6 години. Еми, шоуто беше на 3 години. А, ето. Значи да. Си повече години, то много повече години в шоуто. Да. Еми, ето, казал си накрая, аз съм Борис Лотарийски. Но все пак не забравяй, че преди шоуто имаше хъшове, преди това Каналето, преди това... Хъшове, сега Каналето не, но хъшове да, имаше хъшове. Да, хъшове си е същия формат. Горе, формата да. На шоуто на Слави. Ти гледал ли си хъшове тогава? Помниш ли да, си как ги гледахме по различни кабеларки и тако? Еми аз го гледах по 7 дни. Защото го да, имаш по 7 дни. Във Враца го София го имаше, да. И във Враца имаш 7 дни. И една телевизия България, някаква така, демо нещо, какво се каже. И те са разпращали видеокасети по всички кабеларки. За да може да се излъчва. Да, братле. Добре, бе, ма какво... Даже съм ходил на живо да гледам един път в една дискотека в Студентски град, там, дето те снимаха. Те ги правиха по дискотеки. Те ги правиха... Помниш ония червения стол на Слави? Помнил, да. Беше като пиано или като китара беше, не помня какво беше. И голем червен стол, да. Като трун. Той е някъде по, по един от офисите. Пази го! Виждал, да. Това го пази! По принцип той пази такива интересни неща, няма да забравя. Ама нали ги раздаде? Нали ги раздаде на... Подаръците. А, подаръците, това не беше подарък. Няма да забравя, че един път бяхме на гости в шоуто на часа на Коко Бенд, беше водещ Камен Воденичаров. Да. И ние бяхме на гости с Лъч. И решихме, че това тук сега идват скандал, не мога да бъде обикновено шоу, затова трябва да изкараме една голема маса с мезета и реки за всички. И аз намерих, некъде из реквизита, намерих един огромен куфар, е такъв, на който пише шоуто на Слави. И викам, ей, тая кутия ги сакам горе. То беше един съндък. Да. Този съндък, знаеш кой го е правил? Ето това искам да ти кажа, че той ги пази тия неща, защото аз викам, ете тази кутия, докарайте ги горе, там нещо да имаме, туриме реки и ти ми викат, внимавай, този съндък е правил баща му на Слави. Да. За Кокубент. Да, ръчно. Напихме се отгоре на този съндък. Ръчно го е правил. Кам ти, така се намах на този съндък отгоре. Да. Това е негов преди съндък. Преди едно турне, той го докара, вика, това го е направил баща ми. Да. Страхотен. И ми, да. И ни позволиха, аз случай Камен Воденичаров да се напием и да ядем зей отгоре в разнева. И луканки, всеки суджуци, сирения и... Да. Мани тая работа, мани тая работа. Кажи ми какво е, брат, да отидеш на работа, първи работен ден от следващия ден, при всичките тия звезди, защото аз не виждам някой от Кокубент, който не е звезда. Ами, време... тегаво ми беше да ти кажа. Тегаво ми беше, защото всички те гледат като някакъв такъв нов елемент в добре сработената машина. Изведнъж някакъв нов черколяк. Да. И с първите месеци много ме натиснаха. Какво значи това? Ами гърч. Ма какво правят? Какво мога да направи колко бен гърч? Какво е да направиш все грешно, разбираш? Какво е да направиш все лошо? Да. Тръгнеш да пееш и изведнъж всички се обръщат с поглед на неодобрение. Нали, ти се шашкаш. То е... Стига, бе! Нали... Ти си избран вече, бе! Еми, да, ама... Ама аз още не ги познавам. Да. Нали, ти се шашкам. Да. Аз не ги познавам, че ме задръстват. Да. А те просто та... А те просто та... А просто те път. Аре, бе, бати! Обаче аз не ги познавам. Това е казарма, бе. Казарма, човек, няколко години казарма карах. Нали? И... Докато си и само Евгений, нали, успяваше така да балансира нещата, иначе другите... Ти с кой с души в началото? С гъмзата. С гъмзата?
Да. Видимо момчето. Да. Народно момче, си реши покъщмите някога. С Годжи си приказвахме, но, но иначе и той па и той ме задръстваше. Годжи няма да пропущи. Да. Мо, ма аз ще... Братия. Нали, тогава, преди да ги опозная, изобщо не знаех кой какъв е. Да. Имах някакви впечатления. Такъв аз внимателен, стъпвам на пръсти, да, внимавам с кое как, а те... Да, колко може, колко може. Между другото, единствен човек, с който трябва да се внимава, там е Ванката. Бай Иван. С Бай Иван. С Бай Иван трябва да се внимава по друга причина, защото не чакай, знаеш чакай, не как Бай ще Иван. Те изненада. Не Бай Иван. Не Бай Иван. Имаш преди Ванката. Бай Иван идва след тебе, бе. Какво Бай Иван да след мен, да. Това, какво да внимаваш ти с Бай Иван? Говоря с Ванката. Ага, с Ванката имаш преди синоптика. Синоптика, да. Да. С него трябва да се внимава. Да. Ще има максимални температури. Покай търгощ. Да, покай търгощ. Ванката е много добър човек. Много благ човек. Да, много благ човек. Но наистина нещата относно стейджа и реквизитите, като е много стриктен копале, там е страшно. Човек, това е абсолютно... Всяко нещо се вади и се прибира на същото место. Като някой път той не чака... Да му дойде момент или... А, да е приключил работа с него. Да е приключил работа с него, показал го и намирал до момент, идва в бюрото, фаща го. Чакай, бе! Добре ми предава! Не си ли виждал, Слави, колко пъти? Чакай, бе, къде го отнесе? Не, ме свършило работа, а вече го прибираме. Вземе ме фана крака. Тръгне на къде! Не, ти неща са страшни, бе. Но той краси след теб. Не, Краси е, е няколко месеца какво? Преди мене. Така ли бе? 2-3 месеца преди мене. Краси беше. Значи Краси си почна от септември, там като почна сезона. Да. А да. Конкурса аз пея в Конкубент почна на 2 октомври. Е, значи буквално няколко месеца преди те. Ти вече след Коледа си там. И след Коледа съм там, да. Но има и преди, че аз и конкурса си го смятам като някакво, като някакъв там, период. Ти който... работиш тия хора? Да. През цялото това време. Да, защото... Не, така че, общо взето... И добре, какви Краси... ти първите впечатления от Слави, бе, брат? Смисъл, ти допреди това работа имал ли си с него? Имал си с другите? Не, да не съм. С гъмзата, да кажем... И с гъмзата не съм имал преди. С Венко, аз пъл с гъмзата. С Венко съм имал работа, защото той идваше да свири с Хазарт. Да. Да. Ето, имал си работа с някой от Кукубен. Но а пък Ивайло Вълчев с... ни е писал текстове. Кажи, бе. Да. Тя ги познавах. Ама не си имал допир до Слави? Не. Като на теорел човек. Не. Нали, и в този момент ти почваш работа там и имаш много чести срещи с него. Сега да кажем, те не са брат ми, какво стана? Човека идва си, работи си, но също време стриктно се следят нещата, как се справиш, какво се случва. Да. Как ти понесе на тебе това? Напрегнато. Напрегнато, верно, защото не. Гледаш всеки ден, се стремиш всеки ден да си топ. Аз имах една репетиционна държах и ходех всеки ден преди репетиция. Си отивах в репетиционната. Да репетираш? Да си репетирам. Кажи, бе. Да. Но, не е лошо. И сега ми липсва такова... Но тук държа, чак само това... тук държа да развенчаваме мита, че нещата там са германски и всичко е германско. Не, просто самият ти като участник в Кукубент или в този формат или в нещо, самият ти гледаш да си на това ниво. Ами да. А не че некой видиш и ти не да се прибираш. Или да бие с пръчка. Да. Това е готин майтап, изключително готин майтап. Но да не се прекрачват границите, в които хората смятат, че това са истини. Не, ти за да си в този екип, ти наистина трябва да имаш такъв тип дисциплина. Но това си го налагаш ти сам на себе си. Да, ето, иначе си неадекватен на ситуацията. Бендове, ясно е малко, нали? Нормално е. Но някои хора го изопачават, казвайки, той Слави ги държи като... Повера ми никой. Не, брат, ти сам искаш да си това. Разбира се, че е така. Да, който, исках да го развенчам. Който не е искал, той не е сред нас. Ето. Не, мисълта ми е тези, които вече не са сред нас, да. Не са сред нас, защото те не са искали. Да, по техно желание, да. Те не са искали да са част от това нещо под една и друга форма. Дали чрез показване на нежелание да работят, да се съобразяват да. С всички, защото все пак има и предвид, че най-трудното нещо, което най-много време ми отне години наред, което да. Беше първото нещо, което Слави ни каза, когато ни извика мене и Нели след конкурса и ни каза сега от тук нататък,
аз съм ви назначил на работа, от тук нататък аз не мога да ви вмена да ви сприятеля с колегите ви, да, или да им вменя уважение към вас. Това си е ваша работа, която или ще я постигнете, или не. Нали? Това става с времето, или те приемат, или не. Да. Това е много добре казвам. Да. Човек сам си извоюва, да, положението и позицията и в колектива. И си го извоюваш в такъв тип колектив, това е изключително важно, си го извоюваш не с добро отношение, а с професионализъм. Да, защото основно. Според мен е, да, колкото и добро човек да си... Всички имат добро отношение. Дори да, има някой с по-остър характер. Да, но професионализма е това, което ще закрепи и ще даде уважението, да, ти, на другите уважения към теб. Така. Защото какво е това да пееш Куку Бенд, да работиш Куку Бенд? Мечтата на... Как се нарича? Не знам как се нарича. Как се нарича на мой братовчет жена му? Не знам как се нарича. Някаква снаха ти. Добре. Тази дама, аз казвам Мими, много я обичам, да ми е жива и здрава, нейната мечта е да изпее една песен с вас. Тя пее страхотно. Но нейната мечта е да изпее една песен с вас. Когато аз отидох в шоуто на Слави и изпях Чужди усмивки с Куку Бен, да, тя беше безкрайно развълнувана, човек. Не мога ти го опиши това нещо. Безкрайно развълнувана. Тя каза, ти свириш Куку Бен. Аз казвам, аз не свирам. Мисля, аз си рецитирам казването, разбираш ли? Тя каза, неща, които аз не се бях усетил. Тя каза, да, ама те ти го изсвириха, да ме тести, направи аранжимент на това парче, за да го изсвира, защото, да, не е като оригинал. И тя каза, ти имаш аранжимент на твоята песен от Куку Бенд, от Евгени, от Куку. Вика, и ми каза, Боби пее, бек вокалек ти. И ето тогава Копале ми просветна, викам. Аз съм се борил с други неща в живота ми. Това дори не е било на дневен реч, за мен е било безумно, нали, да хода в... Аз съм ходил във Враца, когато идвахте, прескачах оградите и ме биеха на стадиона, за да мога да... И аз преди да съм там, преди да ти в Куку Бенд, аз ходех на стадиона на планетата да гледам. И в този момент, наистина, тя като ми го каза, това и казах, стига, бе, това наистина се е случило. Mm-hmm. И ти отиваш и ти работиш там, брат. Ти работиш там. Аз са кефа на едно аранжимент, че са ми пипнали тук, да могат те да го изсвират. А тя, това беше върха, за нея това е върха на моята кариера. Дали съм станал изпълнител на годината? Аз съм станал. Не, съжалявам. Група на годината случил, хито. Не. Куку Бенд имат аранжимент на твоя песен. И ти си пял, и те са били отзад. Това е върха, апогея на моята кариера за Мими, и тя е изключително права. Това наистина е нещо, което е много повече. А да, ти, Копале, си вътре! Еми, аз усещам същата гордост заради това, че тия хора са около мен. Да, мисъл, не, че са около мен, че аз съм попаднал там. Не, ти си го извоил, ти си участвал. Не по същия начин. Като казах, между другото, спомнеш си, с тебе двамата имаме една песен заедно. Даже не знам и къде е, сега Дули дали ще успее да я намери. Каза се, Дръж са ли бе. Как да не се сещам? Дръж са ли бе, ето я. Пусни я, брат ми, да върви и остави да... Аз тази песен толкова я обичам. Да върви отдолу лекичко. Спомниш си как се качи отгоре да косиш тревата? Сега ще го разкажа това. С, да, зелената овца, аз излизам всяки от сауната. Намали бе, Дули. Просто намали бе, бачи. Не го спирай, намали! Това е твърде ново! То само спре. Няма нет. Абе, има нет. Просто Дули не мога да справя с тия неща. Дули, не го пак. Както и да е. Аз бях дошъл на гости, пях Чужди усмивки, там говорихме си с Слави. И тогава ти казах едно нещо. Няма да, ти, да, дръхнама на стълбите и каза, искам да ти направя песен. За тебе. Mm-hmm. Да, тогава, защото ти дойде при мен и каза, моля се снимам. И аз бях такъв, това трябваше да е моя реплика. Нали? Аз... Да, да, помна. Да. И ме дръпна за снимка и аз казах, е, гати човек. В смисъл, искам нещо да направя за него. Доколкото мога, нали, сега ти си Борис Отериски. Аз така съм ходил да се снимам и с Скорпионс, и с Хелоин, и с Лудо. Не е тото от скандал, бе, брат. Разбираш ли, не е тото от скандал. И с Миле Китич. Аз имам страхотна история с Миле Китич. Аз и Симеон имаме страшна история, ще ти я разкажа след малко. И ти люди, аз, докато бяхме на гости, и докато бях на гости в шоуто, бях донесъл ракия за Годжи, че имаше рожден ден. И обаче
бях го решил още преди предаването, като се върнах след това за шоуто, викам, трябва да дам нещо на Боби от мене, за това, че той ми даде сега, нали. И си викам, трябва да му напиша песен. Бих искал да му напиша песен, ти винаги имаш опцията да кажеш, Тото, извинявай, аз имам Ивайло Вълчев, Драго, Сашо, какво му ми напишеш ти? Но викам, въпреки това, знаеки, че той има всичките тия опции, аз ще му предложа, пък той ако пожелая по едно, по неко време кажа, Тото, айде, не пиши, ама помогни ми, ще правя един рап, тук напиши ми рапа, нали? Исках да съм полезен, брат, исках да съм ти полезен, за това, което ти си ми дал като емоция, си ми бил полезен. И отдръпнах страни, след предаването, и ти казах, отидохме да пушим на ни стълби, и ти казах, бате Боби, да знаеш, искам ти напиша песен, когато кажеш, ще ти напиша, каквото кажеш, ще ти напиша. И се фанахме, после се видяхме в един хотел. Това не го помня. На спа центъра, вънка на басейна. Беше... Велинград, дед бехме с теб ония ден. Не, да. Това е друг хотел. На този хотел дед бехме с теб. Да, ти беше във Велинград и аз бех във Велинград. Да, и студент се видехме, да. И ви си говорихме, аре, кога ще направим тази песен, и да. След два дена се събрахме тук в... Точно така беше. И аз ти звъних, ти казах, Боби, имам един инструмент, ама ела да пробваме. Да. И тогава седнахме и написахме, Дръж се либе, тук отзад в стария ни цех за правене на тениски. Направихме текста, като... Мале. Си говорихме, трябва нещо да... Бе, не ни тръгва нещо. Не ни тръгва. Мъчи ме. Слушаме инструментала. Тъпоти. Да, тъпоти. Нищо. Само глупости ни идват. Какво беше решението, помниш? И по едно време трябва да пиеме нещо. Събрали сме самия връчаните. Дай пиеме. Събрали сме са връчаните. Без пиене искаме песен да направим. Ема стане. И викаме, дай ще вземем пиенето. Вика, имам тук едно вино. Имам едно вино, да, и стоя там едно вино горе на шкафа. И го отвори, и почваме да пиеме, и като тръгна този текст. Да. Е, тръгна, ние го написаме. И го написахме. Целият текст. Целият текст, да. По едно време свърши виното. И Бот си викал, има ли друго вино? Няма, ама да, видим това какво беше. Това какво беше. Да купим па такова. И кога погледнахме, безалкохолно вино. Нула процента алкохол. Иначе ние пиеме. Ей, на здраве. Мале, какво вино? Ей, Ашко, понапих се, дойде ми една идея. Так. То няма никакво хол в това, обаче ние мислим, че виж, пиеме. Виж, какво нещо е плацебото. Да, само бехме решили, че пиеме алкохол и заради това ни върза песента. После да. Като видеме, отка написаме песента, видеме, че не сме и пира. И Бот си вика, ми като така, аз си пада колата и си карам у нас. Да, беше. Да, и викаме, гледай, мали, да, написахме я пияни трезви, тази песен. Пили трезви я написахме. Ти тук правиш рап, между другото. Да, но под... Под осторожното наблюдение и ръководство на бате Пешо и на тебе. Да, така е, да. Абе, наш никто... Нали, докато не ми казахте, те така истинско... Да. Пробвах, докато ми казахте, те така стана истинско. Бе, направи си го доста добре. Да ти кажа, доста изучиш като мен, аз бех такъв... Даже има вътре има една част, един... Ти та си мисля, че аз го пея, но се оказа, че ти го пееш. В припевите има едно е. Дед си мисля, че аз го пея, но не го пея, аз пееш го ти, бе, врата. Може, къде е това? Вътре с припевите, некъде. През цялото време си мислех, че аз го пея, докато не дойде да го пееме на Арен Армеец. И като го изпя, и чак там разбрах, че не го пея аз това. Да. Защото аз не го казах, а то го няма никъде в подложка, ние сме наживо. Изведнъж гледам, че ти го казаш и викам, аз съм си мислил през цялото това време всички тия месеци, че аз го пея това. А не съм бил аз, ти пееш като мене, брат. А, какво това? Това е от... А ти си го намерил? Е, това беше много добро. Браво, брат. Велико. Велико. Е, са. Дръж са либе. Компере. А виж каква фанелка съм. Different party, same story. Копъл е велико. Аз имам още от това. Ники Тошо. Много яко парче. Има голям пауър в тази песен. Страшна енергия има в тази песен. Да, брат, ле.
Ти знаеш ли, че дори на места, където примерно са повече, като съм на участие някъде, където са повече от така привърженици на другия на по-фолк тип музика. Да, да. Да, и не я знаят, примерно, тази песен. Като дойде тази песен на припева, като почна да рипат. Нали? Рипат яко. Просто тя си носи. Тя си носи. На скачър. Да. Страшен купон. Голям купон е. Спомнеш ли си, когато я закара... Така че, мерси за тази песен. Твоя беше инициативата. Ема, защото ти се снима с мен. Не е верно. Не са да не снима. Не става така, че... Не, да не има, става така, че са всички, които се снимат с мен, ще им правя песни, моля ви. Ти неща да ги нямаме. Двама сме. Само от утре, моля да се снимам с тебе, да ми направиш песен. Не мога, не може. Но това, което исках да кажа, какво ти каза, защото ние за да направим такава песен, ние трябва да имаме одобрение от твоя продуцент Сириш Слави Трифонов. Ти спомняш си, когато занесе тази песен, аз не съм бил тогава, какво е станало и как ти е реагирал той на това нещо? Еми, хареса му. Хареса му, каза, това парче е много яко. Точно такова трябва да е. Браво. И каза, доведи тото да го видя. Да. И аз ти се обадих и ти дойде. Да. Тогава, знаеш какво искаше тогава? Тогава ни предложи да ни продуцира мене и Слави. Да. Мене и Слави, да. Мене и Лучито. Mm-hmm. Да. Аз му казах, че ние си работим с Ани и всичко ни е да, топ. Да. И той много уважи това. Много уважи, да. Да, ка, браво е, аз очаквах, че ще кажеш тук, скачам от 7-8. Но не, ние си башкахме. Но после много ни помогна той за арената, като ни подкрепяше през цялото време. Човек, този концерт вашия в арената беше феноменален. Ти си бил в арената на Слави и си бил в арената на Скандал. Да. Това са различни усещания, 100%. И то няколко пъти. Няколко пъти на Слави, няколко пъти на Скандал не си бил. Няма как, за жалост, все още не. Но Слави ни ръчка да правим стадион. Той ми казва, да ми правиш някакъв стадион, бе. Викаме не. А що не? Да, може и да направим някой стадион, някой ден. Ма що не, бе? Не мога да направим стадион, бе. Е, как да не мога да направите? Е, можем тук. Щом направихте арената? Малки академик 4-5 тири, човек, мога да забера. Да как 4-5 тири, щом в арената събрахте 14? Да. Какво не мога да съберете 20 на един стадион? Да. Въпреки, че когато бехме в арената, после концерта ти ми каза тото, усещането на този концерт си беше като на усещане на Слави. Беше, значи аз като влезнах в залата и като видях как кръщат всички и са светнали всички с лампичките, беше точно като първият път, като направихме концерт в Арена Армеец, който беше феноменален този концерт. Да. Беше... Значи същата тръпка изпитах. Направо настръхнах и после ти казах, че съм впечатлен. Аз бях много, това беше много съскъв. Тогава викаме, ба, ти някой човек, който е бил и на двата концерта, нали, не в публиката, а в участниците, да каже, брат, това си беше на това ниво. Това си беше как си трябва. Браво, бе, бой. Бах му мехт. Знаеш какво? Добре, остави тази работа. Така че голям концерт направихте. Разкажи ми за тия турнета, брат. Много искам да знам, защото аз съм бил само единствено зрител и много си мечтая един ден, Слави, да кажа, пак да правим стадиони. Що ми, разкажи ми, първият ти концерт е във Враца. Във Враца. Ти излизаш пред твоята публика. Кажи ми, какво е това, бе, брат? Това не беше моя публика тогава. Аз бех още нов, нали, от няколко месеца. Няма значение, ние Враца знаеме кой си. И много добре знаеме, че си нашето момче там. Да. Посланник. Ти, Краси, сте посланници, да? Да, така е. Да, ми... Как? Тръпка? Тръпка. И да, ма тръгва. И нали си сещаш, те... Той ви кара да осъщавате турнето преди да тръгнете. Преди това винаги правим молебен в Свети Георги, в църквата, с целия екип. И тръгваме. Настаняваме се в хотел, отиваме на репетиция на стадиона. Мале! Това е голем кеф. Да, това е голем кеф. Отиваш на обяд, слънцето пече, ние ги правим, нали, август месец. Слънцето пече, още донареждат апаратурата, почват да се пробват инструменти. Да. И то огромен стадион там. Да. Най-големият стадион, това е батило. И след като се направи саундчек... Ма ти си Овраца, ти одеш и си до Овазе. Да. След саундчек. Да. Верно! Бати, якото! И след саундчека се казва в 8 часа на стадиона, правим пълно завъртане на концерта без публика. Карате генерално. Правим генерална репетиция на стадиона на место. Да, това си румасите, като мене го слушаваме пред стадиона. То отвън се събират хора да слушат репетицията пред стадиона. Да. Да, защото то реално си е концерта. Ние го завъртаме целия без бисовете. И фуерверките. Без бисове и фуерверки, да.
Но със излизането от мотора, помня, че аз съм се крил доле от всичко, да гледам мотора. С излизането с мотора всичко, нали, mm-hmm. трябва да се пробва да се прогони цялата. Да. Целият мизансцен, за да се види как изглежда, да видим кое как стои как. Да. И общо след като е минато един път mm-hmm. на терен, ти е малко по-спокойно на... За лайфа. За лайфа, да. И да, няма като дойде лайфа. Като дойде лайфа и като ревнат 15 000 души отпреде. И точно преди концерт има едно много специфично усещане, дето няма как да го споделиш, няма как да го опишеш това. Едно много специфично, започва турне, започва първи концерт, глъчката на хората, нали, докато се редат. Има едно много специфично усещане преди началото на концерт. Тогава ти се припитва тежко. Ние тогава излизахме от под трибуната. Да. От под публиката. Да, където са футболистите. Да. Излизаме оттам и вървим към сцената, която е срещу нас. И оттам се качваме. Тоест хората, които са на трибуната, изведнъж са ти над главата. Да. Това трепери всичко, брат. И виждат как излизаме и като ревнат зад гърба ни. Майко ми. И е... Много е... Ето са, много е впечатляващо. Това искам стадион. Само за да излезна от тунел. Много е впечатляващо и си е тръпка и трепериш, защото е... Не можеш да си позволиш да се издъниш. Да, бе, брат. Не можеш. Защото ако си издъниш, дъниш всички. Ето, ако направиш грешка, да. Дъниш всички. Това е гата изживяване. И всички разчитат на всеки един. Всеки знае, че другия е бетон. Е, това са професионалистите. Знаеш, че другия е бетон. И излиза, yeah. жули и разцепва. Mm-hmm. Майко ми. И вече като минат първите три концерта и се поизбистри... Вече първи три концерта? Ти си ходил във Враца на концертите и сега излизаш ти на сцената, бе, брат. Да. Е, това е главобусканицата голямата. Беше велико и, нали, сещаш и там са дошли бабите всичко, ми. Всичко, там... Абе, баба ти не беше ли припаднала? Да, на стадиона. Да. Кажи на тази история. И след концерта отиваме на чайка. А тя дошла да гледа концерта. Да. Да. И сме там в ресторанта на автор. Да, да. И пълно време идва един от охраната ми вика, разбрали за баба ти? Вика, и аз, какво? А, нищо. Али, ти си мислиш най-страшното нещо вече. Лошо ми стана. Викам, какво е станало, хубаво да дира охраната? Викам, какво е станало с баба ми? Те ме дръпнаха на страни, викам, видя ли една линейка, къде се беше разпречила там пред публиката? Какво е станало? Викам, и баба ти е припаднала. Взела, от вълнение взела повече лексотанчета. И беше припаднала. Това голема вълнение, бе. Значи не е голяма концерта, бе. Тя да не дигне кръв, но... Задрема на края. Бог да е прости. И на 2005-та, и 2007-та, и 2009-та, и два на всичките концерти. Ма ги избута. Избута ги. Но единия не го гледа, ама. Другите ги гледа. Добре. Единия припадна. А ти, велики стара, ти ми си не разказвала. Смях се тогава с гласа, ама няма как. Такия са бабите. Наши бабите ми... А, искам ти кажа, че от тогава ми е останало това и на концерта на стадиона, на Васил Левски на стадиона. Да, на Васил Левски, като бяхме, и излизам напред и виждам една линейка пред един сектор и почах да си мисля какво ли не. Не знам, защото баща ми беше, нали... А ти вече видиш линейка за твоите. Ми, нали се сещаш, правя асоциация с преди 10 години. Да, да. И веднага го помислих това нещо. Е, добре бе, леле. А на стадиона, на Левски как беше? В този голем дъжд. Е, там беше... Това беше брутално нещо. Нали? Това беше брутално. Сега, след много години опит и турнета и концерти, нямаше го вече тоя... Нали, от цялостното вълнение, нали, концентрация, желание да се раздадеш и същевременно притеснение и лек страх, да не стане нещо, което го имаше в началото. Да. Той елемент вече го няма. Да, нали? Няма го притеснението. По-скоро сигурно вълнението, аре да ги убия, аре да ги разбия. По-скоро е вълнението и концентрация.
нали, но не и притеснение. Много добре казано, защото хората ме питат дали се притеснявам или днес като излизам на сцена, дали се вълнувам. Ти се вълнуваш, вълнуваш се, но не се притесняваш. Да. Да. Ти не се вълнуваш, защото си концентриран и да, искаш да направиш така, че искаш да, да дадеш всичко от себе си. Да направиш каквото можеш, така че фъна да е общ за всички. Да, но, всички след това да си кажат, е, баси, беше брутално. И беше брутално. Беше брутално, това да. Оттам ли? Това е оттам. Да. Браво, бе, Дули. Виж какъв панкар бях. Погледни, да, с това. Погледни, брат. Гледай, това е като, шампионска ли? Да. Така изглежда. Само, че е много тия, повече. А те като гръмнаха тия фойерверки на, първата песен, ние там бехме излезнали. Бе, аз имах чувство, че съм на откриване на Олимпиадата. Нали? Ние не знаехме какви фойерверки са подготвили. Да, докато не стане време за концерт. Да. Слави и Евгений само казаха, сега ще видите. Пичове, ще видите. Стига. Фойерверките. Защото ние не ги репетираме тях. Да, да, точно, да. И това като рече дум, дум, това като рече дум, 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 целият стадион. Забрах си изреченията. Между другото, тук какво стана, когато заваля дъжда? Слави, изгледам, че излезна отпред. Ами, като заваля дъжда, имаше... Ето, какво става? Да. Имаше разни от танцовите състави, дето падаха. Да, ето, за това говоря, беше брутално. А представиш си, хората, които караш си с колата до стадиона, изведнъж... Това е било чудо. Представиш си, какво стана тук? Е, всички знахме какво стана. Да, да, ясно. Всички бяхме наясно. То отвък имаше 20 000. Сигурно. Ти какво ми говориш? Аз си спомня, това беше за 5 часа се продаде стадион. Е, това е, брат, за 5 часа продадеш стадион. Да. За днеска... 5 часа се продаде стадиона и после пуснаха допълнително билети за правостоящи на пистата, защото пистата трябваше да, трябва, да. Пистата трябваше да е свободна и имаше подготвен един номер, Слави с един трактор, с една карусерия, да, да тръгне да направи обиколка на стадиона. В карусерията трябваше да са гъмзата с, не, с неговите пичове, гъмзата Брашоу. ГБС. Да. И трябваше да обиколят стадиона на песента Комбайнерска, естествено. Да, естествено. И обаче пуснаха още билети, защото просто наплив голям. Да. И тия там 15 000 души още напълниха и пистите. 15 000 души на пистите. И нямаше къде. Няма да забравя вашия озвучител, Харизанов. С него говорих относно този концерт. В личен разговор, не да не го търсят хората в интернет. И ми разказа по повода трактора, гъмзата и всички останали отзад. Слави му казва, виж кой искам да стане. Намери начин. Той му казва, Слави, не можеш, защото ти като се движиш с комбайна, се отдалечаваш много от мястото, в което пристига сигнал от микрофона. Да. И те, които са ти финира. И ще става страшно разминаване с пеенето. Не мога да пееш на живо. Слави, как? Или на живо, или не пея. Слушалките. Не, той му казва, или на живо, или не пея. Той му рекал, добре, ма не мога да стане. Има един друг вариант, който е много скъп вариант, да сложа антени на всеки около няколко метра. Обаче да, нямам такива антени, затова трябва да наемем тия антени, те са много скъпи антени, да ги наемем, за да го направим. Слави, вика, взима ги. Давай. Да. Давай, не жалиме. Взимай и слагай антени. Той прави всичко това насякъде, човек. Mm-hmm. И накрая вали дъжи, Слави казва, окей, няма такова, пущай, няма на пистата, тръгаме. И Хари вика, токно пари похарчихме само за това, вика, за тоя трактор и един комбайн. Вика, и не ги използвахме, викам, верно, и той вика, толкова сме дали, колкото вика да си направим концерт в арената. Само вика за това изпълнение. Да, и вика, и то го няма. Да. Вика, честно, ти казва, олекна ми. Ама вика ми, е криво, че дадоваме след пари, вика, за това, ама вика, какво да направим. А ти знаеш ли, Слави, къв мотор си беше поръчал за този концерт? Не. Брутален. Значи мотора на Батман... Пасти. Да. А, пастия, да. Стоя зад сцената. Майко ми. Само се снимахме с него. С мотора. Брутален. Обаче, понеже много нисък, той поръча на едни от тия, нали си гледал по... Дето правят по Discovery, дето ги правят поръчкови. Да. Извънземен мотор. И обаче много нисък, нали сещаш, дето да, кормилото му е такова напред, колелото е, е там. Пичкотинци, да. Да. И на репетицията на предния ден, той тръгва да се изкачва по рампата и мотора, понеже нисък, и на рампата... Опа, за... магаза! Направо до улицата, застана на кантар и, а, и пада.
Той... И какво стана? Нищо, ще се прибие. Те ще се прибие. Е, той на него само това му трябва. Са прибие с мотор. На сцената. На сцената. Той това му остана. Са прибие с мотор. Брутален мотор. Брутален. Така си стоя зад сцената, снимахме с него. Майко ме. Но той пък тогава го измисли много хитро, излезе на сцена триколка брутална. А, да, верно, да, така беше. Да. Ммм. Да. По време на турнетата сте имали някакъв случай в Хасково. Какъв случай? Къде вали дъжд? Защото тук вали дъжд, това ще кажа. Тук вали дъжд на този концерт, обаче вие го правите. Да. Но в Хасково сте имали случай, в който вали дъжд, но не го правите. Ами тогава не ги правихме, защото нямаше как да се обезопаси всичко по този начин тогава. Това беше пак 2005. И не можеше да се обезопаси. При един пороен дъжд техниката... Вир вода и чао. Да. И затова всичко се държи в найлони, ако вали дъжд, се отменя концерта на другия ден. Да. Ние ги правихме през ден, нали, концертите. Един ден концерт, един ден почивка, един ден концерт, един ден почивка. Ей, валя единия ден дъжд. Вие сте го отложили? Отложихме и той вика, оставаме тук. На другия ден чакаме, прогнозата слънчево, люс, порой. Нема, правим и днеска концерт. И оставате трети ден? Оставаме трети ден. Цялото турне се измества с няколко дена напред, да, целият график. Да, защото вие трябва сте в другия град? Да, целият график се измества. Той вика, нема, ще направим концерт тук. Ще направим. Слави вика, концерта в Хасково ще го има. А няма да идете директно в другия град? Три дена стояхме, четири дена стояхме, на стига? Петия ден изгре слънце. Защото на предната вечер Слави каза, не мога повече да чакам, трябва да направя нещо. Да има слънце. За да има слънце, утре да си направим концерта. Е, какво ще направя да има слънце? Какво каза, Евгени, утре аз и ти ще готвим. Ще сготвим на екипа, да, в ресторанта на хотела. Това се учава. Няма ни готват готвачите, ще готвим аз и ти. На целият екип. На целият екип. Това са 100 човека, ми брат. С молитва да утре да имаме концерт. А той готви, за да има молитва. Айде, давайте тук пет ягнята. Изготвиха двамата с Евгени. Некво телешко беше. Значи шеф-готвач Евгени. Не шеф-готвач Слави. Значи, Дули, искам Слави на котлон. Искам веднага да обадиш на Слави за молебен, тук да готви един котлон. Изготвиха, беше много вкусно. Ма и на... Брат, вие сте 100 човека, големи тави, нали се в на хотела, там където готвят готвачите, в ресторанта, да, на хотела. И тия двамата, представи си ги взяха, кака режат лук. Ма те турили, те турили такива шапки от тия... А, понеже наставиш му падне коса, му манжа. Да, да, да. Извинявай. Направиха за нас шоу от това нещо. Ма и той го е вярвал, че стане, бе. И стана. И на другия ден изгря слънце, спря дъжда и направихме... Беше жесток концерт, хората такива, както, нали, се чакат няколко дена, ще стане ли, ще пропадне ли, да, ще го отменят. Те седат в града, знаем, че са тука, чакат, обаче не става. И да, бяха толкова така навити вече, че имаше страхотен отзив от хората. И след това целият график, както си беше изместен, си... Наваксахте ли го? Не, просто всичко се измести с по няколко дена напред. А вие сте останали фактически три концерта. Един концерт за това, изчакали сте. Следващия концерт, който е трябвало да бъде изместен, изчакали сте. Изчакали, значи, сте един, следващия, два концерта... Два концерта сте преместили, да, по-натам. Да. Как обявяваш на хората, че са преместени два концерта? Не си спомням. Не си спомням. Това няма Инстаграм, няма Фейсбук, няма тогава такива. Не си спомням как беше, ама нека си го нагласиха. Нещо по телевизията, примата, реклами, да, и да, мести. Преправя, да, се на ново шапка, преправя се реклама, кампанията, да, препраща се на ново, това се слага на ново. Това е много игра, брат. Много беше разправено. Един друг път, 2009-та, когато той си чупи крака в Стара Загора. Стара Загора в банята, да. И след тогава това... го открил Краси, бе. Не знам кой. Той разказва, че Краси го намери. Той го викава, викава и Краси сега появен. И след това ни оставаха концерти в Пловдив и в Петрич. Mm-hmm. Два концерта оставаха още. И тогава ги отменихме, нали? Сещаш? Mm-hmm. Значи след един месец, той с Патерици каза, концертите там ще си ги има. Само къде няма как да язди кон, нали? Защото излизаше на кон. Да. Но нямаше как да язди кон
и да, да тича по тревата с публиката. И знаеш какво направи? Както си спа териците, взе една голф количка. И с голф количката обикаляше и стадион. И какво нещо в името на шоуто? В името на, на шоуто и станаха концертите. Нещо просто ги направихме месец по-късно. Значи нищо не ви спира, му са, не. Двигателът е важен. Да, здрав. Да. И да има много коне. Коневе да има. Двигателът да има много коневе. Как го приети това? Защо реши да правиш чалга? Как дойде? Ма не, че съм решил. То си ми дойде естествено, защото ми се смени средата. Искаш да кажеш, че си среда на чалгари? Не. Не, аз знам, че не е така, затова искам да го кажеш. Не, смени ми се средата, започнах да излизам по такива заведения. И така. И намери чар. Па намерих, то всеко нещо има чар. Да. Всеко нещо има чар. Има. Между другото, не знам... Още хората... повече аудиторията... като че ли повече ме възприе в нали, аудиторията на шоуто. Да. Като че ли повече ме възприе да правя такива парчета, защото като направя нещо малко по-различно, което не е чалга, или което не е поп-фолк, или не прилича на такова, нещо не лови. Като с нас, като мен и тебе. Нашето не може да фане, не е Салисия, не е Тони Стораро, не е... Да. Да, нещо, нашето си експеримент. Просто да, по-страни. Но си е супер. Да. Но си е супер, аз си го пея... Да, ти си ми казал, да. Ама си тачиш си песните, тук съм ти приготвил една песен с Слави. Да ми кажеш... Ма тачи си ги, разбира се. Една песен с Слави... Ма то това си е рокаджийско парче. Това ще я да кажа, за да говорим за това, дали... И това как го приемаш, не толкова силно, брат, аз го величай толкова. Поп-фолкът кажеш. Да, за да знаем това как го приемаш, конкретно това парче. Има и други. Точно такива харесвам да правя. Точно такъв тип парче. Да, речем, бе. Добре, окей. Тук има кино. Да. В началото има кино. Тук още не личи, че е рокаджист. Мале! Айде! Дай му жига, бе! Е, това е велико, брат! Как? Край! Изобщо го не спира и аз съм напия! Това го слушаме по 100 пъти, брат, на купони! Така ли? Да, парчето е много право. Най-се. Значи тази песен автор съм аз, Цето Спасов и Гъмзата. Бега. Да. Ти какво си правил тук? Цялото пеене. Ето, добре, бе. Е, какъв автор това? Текст. А ти си автор на кантото на пеене? Да. Добре. Аранжимента на Цето Спасов, всичко, което са темите, тромпетите си на Гъмзата. Да, бе, брат, ама имаш песен с Слави, бе, брат. Да. А за мен и тебе, Слави, както за мен е още за тебе е бил... Да, бе, как, бе? Жестоко парче. Какъв хазарт и това? Да. А кажи. Целият мой опит, любове. И това по парче се оказа, че хората много го изклепаха. Много добро. И... То ми е едно от тия дет най-си ги обичам. Много макев това парче. Тук си пеят отзаде, моето ура. Да. Само му мютни звука, брат. Рапарете. Нема. Различно е днешно време. Различно е, бе. Различно е днешно време. Всичко е музика. Нема... Аз ти го казвам. Аз съм го казвам преди. Аз след това не мога разбере, като ми кажа, добре, ти как от едното се... Затова те питам аз, бе. Аз не слагам такива рамки. А не си слагам. Рокер, когато си бил в хазарт, когато си бил преди това, когато си го учил... Еми да, какво? Слагал ли си рамки? Не. И тогава не съм. Това в тази гилдия така е рядко, брат. Много е рядко, защото знам отношението на другите такива. Аз нали се сещаш, ако пък бях заобграден от хора, които са ограничени и бях пълен с скрупули, ако бях пълен с скрупули и бях заобграден от хора, които знам, че ще си кажат, ей, гледай го, тоя предател, какво направи. Да, точно така, точно така. Сигурно, щях
да не направя това умно нещо, което направих. Умно е. Да отида там при тия страхотни хора. Да, но знаеш, аз какво усещане оставам, брат? Че все още хората от Кукубенд, които са музиканти, на които могат да завиждат всички други музиканти, не само заради професията им, не само заради кариерата им, а и заради уменията им и знанията в музиката като материя. Те могат да им завиждат на Кристиан, що за пианист говорим, Евгени, Годжи, гледам, че тук е и Венко, и Гъмзата. За какво говорим? Доктор Недялков, професора. Точно така. Говорим за хора, които музиката им е, както на нас не е български език, такъв до такова ниво. Да, всички до един. Всички до един са супер професор. Страдат от факта, че някой ги определя като чанг. Никой не му пука. На тях? На никой не му пука. Нито на мен, нито на някой от тях. Маграм. Хелепа на Гъмзата. Гъмзата, бате. Гъмзата, между другото, има много награди от международни конкурси, от много конкурси за тромпетисти, за такова. Гъмзата е изобщо. Няма някой, който тук. Винаги съм си коментирал с хора, които ми казват, те свират чалга. Имал съм такива хора. Това? Знаеш какво съм ги питал? Добре, представи си, че Цецо идва при тебе, Стан Недялков, да работите заедно и ти ще го върнеш ли? Ще кажеш им, не искам да работя с Цецо. Ти си чалгар. Ти си чалгар. Кам ти не съм намерил... Къде идва думата чалгар, не е ли правилно да скажа? Тая етимология не ме интересува. Искам да знаеш, че... Чалгаджеда. Искам да знаеш, че никой не ми е казал, да ще го върна. Значи, фризира, как ти си такъв, аз съм против чалгата. Ху, обаче идва Гъмзата да свири с теб. И ти кажеш, ти не свири с мен. Не съм намерил нито един колега музикант, който да кажеш, ще го върна. Няма да намериш. Няма го върна. Ами като няма го върнеш, тогава какво ми се обясняваш? В смисъл, самият ти знаеш за какво става въпрос. Ами това е, аз го определям като лицемерие. Да намериш мана. Мана? Да намериш мана и после вече при втория въпрос нямаш отговор. Нямаш? Защото аз това питам. Добре бе, Венко е... Чалгар, най-големия. Обаче на теб трябва барабанист в групата. Вратата отваряме, влиза Венко и ти кажеш. То не, това е чалгар. Значи кога ще върнеш Венко? Mm-hmm. Върнеш Венко, ама като цъфнат на лъмите ви като нашия край. Mm-hmm. Точно никога не го върнеш. Или Годжи. Аха, еха. Годжи, яла тука. Заебавам, че си чалгар. Е, това искам така. До момента, в който някой каже, аз няма го взема, но не съм срещал такъв, тогава съм окей. Но няма такъв, брат. Не съществува такъв. И да съществува, то е някъде в коментарите в YouTube. Но не и на живо, не в реална ситуация, брат. А вие, с вашите постижения и с вашите хитове, вие сте реална ситуация. Ами виж, аз, например, си го обяснявам така. Всеки от групата слуша различен вид музика, харесва то различен вид музика и харесва да свири и е специализиран да свири в някакъв вид музика, който е различен от този, който свири другия. Това също е много разковниче, брат. Тая комбинация, но същевременно всички са добри в това, което правят. Да. Тая комбинация прави нещата така, че да има магия. Да, това ще е как. Как се правят песните там, брат? Как се слушат песните? Въпреки, че при мен е бил Ивайло Вълчев, но ми е разказал от гледната точка на текстописеца. Ами, за съжаление, това време поотмина, но на времето... песните се правяха там на репетиция в студиото. Сега се правят малко в... На репетиция в студиото на BTV, дето правихте да, тогава това. Да. Гати. Там си се правяха песните. Групата се събира. Айде да почнем нещо. Един дава някаква идея. Дали един мотив на китара, от който тръгва всичко. Дали едно на-на-на, което някой запява за пеене и оттам нататък Евгений разработва едно интро, хармония. Или някой идва с по-цялостна идея и оттам нататък вече почва да се гради цял аранжимент, нали, с начало, с после модулации. Спомниш ли си някоя песен, която сте направили, която е станала зверска, защото ти си от много-много години? Ами, например... Да кажем, че ти спомним си спуснал в едно Ферари. Да, но да кажем, песента Искам да бъда се случи по този начин. Тя е първата песен от албума, ние продължаваме. Да. Даже си спомням
тя е музиката на Цецо, текстът е мой. Да. Цецо беше... Текстът е твой? Да. Ара, ми, ние трябваше да пием с тебе безалкохолно вино тази стара. Еми, да. И Цецо донесе едно демо, само, само с китара и нещо леко с на-на-на. Да. И с това дойде на репетиции, оттам нататъка всяко едно нещо. Дай тук, всеки дава идея, Слави, Евгений, Годжи, Гъмзата. Разбира се. Разбира се, и то много активно. Върно. Да. Е, това е нещо много чаровно, което хората не знаят. Хората си представят, той винаги че... търси нещо, да, винаги търси да се случи нещо, както... С кое най-много бит... Докато на него му хареса. С кое най-много бит ти допринесъл, Слави, в правене на едно парче? С кое най-много би ми допринесъл? Да кажем, че Евгений, той намира винаги начин да се намери правилната есенция между комбинацията между всички инструменти. Той така ги аранжира, че всичко звучи много хомогенно. Да кажем, че той прави това. Да кажем, че Цецо винаги добавя едно специфично латино в цялата рок ситуация. Това е много красиво. Винаги го прави. Тук го има. И да. В тази песен го има. Годжи бичи баса, той винаги е доста игрив. Гъмзата отваря към общата публика. Той го прави към поп-фолка, към общата публика. С какво да може да допринесе Слави в такъв етап? Той винаги търси да има изграждане. Надграждане или изграждане? Изграждане. Ха. Да има изграждане, да почне, да гради, да има това комбинация. Това е режимент, бе, човек? Да. Защото това винаги е правил много силно впечатление в песните на Славия. Винаги на Славия, търси да не върви равно, а да има изграждане. Е, това е много хубаво. Защото това е разликата от една нормална чалга, която започва с изграждане, после падане и после вече... Това е история, брат. Да. Това е сторителинг. Винаги съм точно се чудил така, кой да. Точно в този това екип се сеща за тази част. Точно така е. Той търси да му прозвучи това, което съм виждал. Аз не, че го е формулирал така, но наистина да. Го виждам как той търси да му прозвучи като нещо, което започва, развива се по някакъв начин, търпи своя зенит. Там точно достига така. Своя зенит. След това има момент на успокоение. Да. И след това отива към някакво разрешение. Точно това е най-хубавото в музиката, брат. И... Когато музиката е така структурирана, че има пик, неравно, но дори смяна на емоцията, и... която върви в тебе като живот, да има пулса, брат, това като е много, това на сърцето. Това е много добър в това да гледа през очите на другия. Да гледа през очите и той поред мен винаги се стреми да погледне през очите на този, който ще слуша тази песен. Браво, защото браво, че и самия ти, дори сега, може би за първ път анализирайки го, мога да го видиш това. Защото има хора, които не могат да разберат какво се случва в момента на успеха. Те са такива, това защо стана? Знаеш колко много колеги в хип-хопа при мен. И почват да импровизират и точно да дават така обяснения. Безумни. Прости, елементарни обяснения на сложни процеси. Точно така, да. И това много радва, едно нещо, за да стане, то е следствие на много неща, които не са съвпадения. Това е много полезно за музикантите, които ще гледат това нещо, които казват, абе, има нещо, не е рецепта за хит, но има нещо, което ги отличава, това е чалгата. Не е чалгата. Не, това нещо може да се направи е в рока, в етното, в джаза, във всичко. Ето това отличава и харизмата, големия изпълнител. Харизмата на човека. Човека да си го носи. Да има харизма. Да. Самия изпълнител. Много е важно. Много е важно. Една и съща песен, изпята от 5 различни изпълнителя, при единия ще звучи супер, ще стане хит, при други 4 няма да стане нищо. Точно по този повод има видео. Преди време аз дойдех на едно от предаванията, които казах за Кокобен, дето ядохме на Слави, на баща му на Съндъка. На Съндъка. И аз изпях на Сашо Роман една песен. После ангел обаче имаше предизвикателство, да, мой ангел, имаше предизвикателство от страна на Годжи към Сашо Роман да направи чужди усмивки. Да изпее чужди усмивки. Ето това е изпълнение на Сашо Роман на моята песен Чужди усмивки, което, брат, за мен е безумно. Как бе, велико е? Да. Велико е. И това какъв безумно галене на егото. Сашо Роман да изпее моя песен. Това е велико. Обаче Сашо Роман имаше затруднения. Затова ти е изпя ти, ако питаш мене, ти изпя чужди усмивки на припева Сашо Роман, но Сашо Роман никога не мога влезе в темпото това съм го забрал на тая песен. Ето ти го това изпълнение. Говорим тук за една и съща песен,
различни изпълнители, по какъв начин звучи. Давай, доляче. Дайте да изпуша една цигара, бе. Докато върви прачето. Ма не е такава. Такива като тебе са последни пари. Да, Хаджи, дай му една цигара. Аре, бе, ма седи тука. Седи. Седи, бе, няма си цялата песен. Спрях да общувам с други заради теб. Виж, къси това отбих. Няма вече стълбина. Как да стана, че е ранина. Как да стана, че е ранина. Слушай са. Слушай са. Питаш как сбъркахме. Аз ти не си сбъркаш. На ръба. Писна ми. А можеш и може би да. Ма добре го правиш, бе. Добре го правиш. Просто по-високо. Да. Ето виж, ти пееш това песен. Значи, търсене ми е да в оригиналната тоналност ми беше тегаво. Верно? Да. Ей, дай Сашо Рамона. Един път не го изпя правилно. Така са дига. Много зор. И тук има отсвир. При мен няма отсвир. Тук малко съм загладил коса, маме. Да, так си загладил, да, верно. Гледай какво става обаче. Брат, обаче Куку Бенд свират моя песен, брат. Да. Ти лут ли си? Ти възстави интродукция. Много. Аз бях такъв. И аз го гледам от вкъщи, бе, брат. И съм такъв, Куку Бенд свират моя песен, Боция пей, Саша Роман. Това е ли аранжимент? Да. И Саша Роман се опитва да догони припева. Велико, брат. Да. Дърпе. Не върти. Тегли. Това е един от... Тогава пак ми се обади... Как се разбрахме снаха? Пак се обади Мими на мой братовче Цури да ми каже, ти видя ли какво стана, бе, човек? Вика, пеят твоя песен в шоуто на Слави по този начин. Да. И това пак е един от ние велики моменти, въпреки че тя тук е изпълнена с малко етно, и аз бях такъв... Да, и аз бях такъв... Това е момента, в който ми харесва тази песен. Когато влезне е този елемент. В интерес на истината, наистина този елемент много направи парчето да просто да придобие малко по-друг облик. Аз ти кажа какво става? Дава живот. Защото дава живот. И виж в тази група стои естествено. Много. И това е стила Куку Бенд, брат. Да. Има един определен конкретен има стил. Има си китарите. Да. Има го рока. Има си ги мотивите. Това е стил, отношение към музиката по-скоро, което когато един ден тия хора спрат да създават творческа, авторска музика, всички ще търсят. И това е патент. Да. Всички ще викат, ей де да имаше някой, да дойде сега да изсвири нещо ново, новия Атирай. Обаче, това ще си отиде с тях. Еми, знаеш кой е новия Атирай? Е това, бърче, аз съм. Новото... Mm-hmm. Новото на Слави звучи. Да. Просто записа е много лош. Наистина. Не е записано както трябва. Нещо има, някакъв проблем в мастеринга. Не, слушахме го и нещо не ми хареса. Мастеринга не знам на кой, да не е на Бата Пешо мастеринг. Не, на Васето, ако не се лъжа. Не знам, нещо не ми хареса баланса между звука на, между вокалите на Слави, барабаните на Ники, не знам, драйва. Не съм убеден кой го е правил. Слушах го и нещо не ми хареса от тази гледна точка. По принцип винаги са имали много кристален и ясен звук. Ами това беше малко търсена концепция, да ти кажа честно. Малко по-гринч да. Да. Малко по-мръсно, заради рока ли, заради какво? Не, виж и гласа е през... Аутотюн. Копале, да, Слави има, да, аутотюн. Да. За първ път чух Слави с аутотюн. И даже днес се чудих да видим му се обадам. Каза, брат, какво правиш, бе? Защо да пее Слави с аутотюн? Що пък не? Защото Слави има едно много специфично delivery. Доставка на емоцията с гласа. Е, затова ти казваме, това е харизмата. Когато слоиш аутотюн, тя умира. Днес Слави ми звуча като част от скандала. Да, да, ама при хората има и личностното присъствие. Абе, Слави искал да звучи като мене, бе, брат. Кажи го. Казвам ти, Слави иска да е в скандал. Не, че ние сме, нали, откривателни на аутотюн. Не, какво си, даже ние последните песни не имаме аутотюн. Да, ама репликата, ако искаш хит, потърси някой от скандал, не е ли на Слави?
Не знам. А, така, на Славия така. Еми да. Значи, а жичи, че знае. Вие хитачки правите. Ужас, вече не правим нищо, вече ние сме пускали от една година. Еми, и аз не съм. Еми, ехо. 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 Да, се снимаме. Аз имам правим една снимка. Брат, я ми кажи нещо много откровено. Тук хората в това предаване, зрителите посадам ми казват, искаме Краси Радков. Всички искат Краси Радков, брат. Да дойде. Краси, да казваме, вече води друго предаване, друга телевизия, нали, още си работи при вас, но в момента има такъв ангажимент. Че сега вече този ангажимент е... Да, бе, да, това е ангажимент, това е като да ни викнат на сватба. Меме е ясно, това е ангажимент към друг формат, който трябва да го изводи. Меме е предано ясно. Обаче, Краси такъв ли е зад колисите и в живота? Същия си. Какъвто очакват зрителя... Такъв си. Такъв си. Това е много интересна ситуация. Такъв си. Трябва да ти кажа, че като... Понеже с Краси сме ходили на два пъти на турнета в Америка. Нали, не само на... С Слави, да. Не само с Слави, а два пъти сме били отделно с него. Един път с тримата актьори и аз, и един път само аз и той. И трябва да ти кажа, че през цялото време с него е такъв смех. Значи е така. Да. Трябва го извикам тук. Па извикай го. Не мога. Е, тук сме в Левски Г. Знам, че сте от зала зад мене. Да. Ма то май по-продуктивното студио май е тук. Абе и там работим всеки ден. А вие одите всеки ден. Всеки ден одите. Не, така е. Но да, искам да покана... Какво правиш? Извъргаш ли го? Много гадно нещо това цигарите. От как изпуши една, каза той. Да. Много гадно. Между другото, освен това за Краси, истина ли е, че ти имаш собствен концерт в Арена Армеец, който е бил препълнен, sold out? Да, само ето, че... това е факт, който хората не знаят, че ти си пял ти, твой концерт на пълна Арена Армеец. Ми то бяхме кукубенд, цялата група, само но че... без Слави. Без Слави. Точно да. Така. Това е един от концерти, за които хората не знаят. Да, то беше частен концерт. Това е главобусканица, братле. Беше частен концерт на една голяма фирма, компания. Която си е напълнила Арена Армеец? Която има много служители. Те дойдоха, естествено, с близки, с семейства, с приятели. Арената са напълни. Е, баси малко. Като то не беше както се ходи на участие с... нали... Видиш, да. Да. То си беше построена цялата сцена от концерта в Арена Армеец, която си правим концерт в Арена Армеец. Голямата сцена с видеостените, с всичко, как си му реда. Частен концерт на Кокубент. Да. Що за фирма, брат? Това за хората, които казват, че в България няма бизнес. Да, да си знаят, че една фирма решава си да прави частна партия и взима Арена Армеец и прави това. Тия фирми не са чат толкова много, но... Ема се тая, има ги. Но има. Има, да. В тази държава ги има тия фирми. Има. Дай да си поговорим за... Моля те, дай да си поговорим за песните с Алисия, за тази част от тебе. Тя ми е много интересна. Защото, както разбрахме вече, ти не си имал по принцип тази дилема, нали, като рокаджиите, тия стигми не си ги носил. Това ми е много интересно, брат. Кой изпълнител от този жанр си искал да имаш песен с него преди да си направя? Защото предполагам, че поне един-двама си направя вече. Ами... Алисия 100% е една от тях. Да. Така, и аз имам песен с Алисия. И ти имаш преди това мен. Е една от огромните ми гордости, брат. Смисъл, да, аз имам две с Алисия. Ти имаш две с Алисия. Да. И аз имам две с Слави. Ти колко имаш с Слави? Една. А, така. Водата. Ма чай са, една имаме така като... А, чакай, тази искам да бъда също. Да, верно. Значи две. Две на две. Значи ме водиш с Алисия, да. Да. Но аз ще се обада на Алиша го. Но деца вика във всички останали песни на Слави участвам и аз. Да, верно е. Под всякаква форма. Да. Между другото, там под всякаква форма. Добре, кажи ми, да, имал ли си е така, кажеш, искам... Ти спя даже Кали и Сашо Романова. Да, това знаеш ли що стана? Защото на конкурса аз пея в Кукубенд. Една от задачите беше да пееме с някой известен изпълнител. Мен ми се падна с Кали. И Слави избра тази песен да изпея с нея. И него много му хареса. Нали, дигнахме тоналността. И после в следващия албум влезна. Той поиска да я запишем аз и Нели и я направихме изцяло на ново. Кой е писал тази песен? Годжи. Ето това е момент. Ето това е този момент. В който пееш нещо, което е... Да не са само хитове, брат. В смисъл, хит е... Ние имаме Случо Хайвера. Това е хит. Но песен, това е като... голям хит, бе. Как? Да, бе, ма...
тия песни и Мои ангели, и такива неща, това са нещо над хит, не мога да го определя какво е, но нещо над шлагер. Хит. Да, може. Окей, шлагер. Това са шлагери, братле, които ти имаш щастието не само да пееш, ти имаш щастието да говориш ежедневно и да живееш с тия хора, които са ги написали, брат. Ами, да. Като се замисля, така, да. Верно. Ето, това е вау. Защото тия песни съм сигурен, че ги има след всички нас. Убеден съм, брат. Сигурен съм, че да. Моя син ще стане на 20 години, да. Ще се напива на домашни партии. Годжи, какви велики песни е създал. Ми когато срещна Годжи, ден са, всеки ден си говорим и се заласваме от смех. Лигавиме заедно и се смееме, да? И с глупости си говориме днес. И някой път не ми го побира къбе. Той оди у врата, баща ми има бургери там прави, не ти казах. Оди при баща ми да даде бургери и аз му викам, баща ми, ти разбираш, ти знаеш кой е въпри теб. Ти знаеш за какво говорим. Ти знаеш какво впечатление готино ми направи ти след концерта в Арена Армеец, вашия, който залата се пръсна. Да. И беше такава истерия, че беше много впечатляващо. И след това се качихме на една кола. Некво автор парти имаше едно заведение, което беше е така. Да, вътре, огньове. Себе майката беше голямо автор парти. На пътя за автора скачихме с тебе в една кола и ти, и ти спре на едни дюнери и нареди се на една опашка и, да. Купи, и купи за всички някакви там дюнери, фалафели. Викам, гледай го. Тъмън е пръснал Арена Армеец по шевовете и са нареди на опашката за дюнери. Викаме, това е мъжко момче. Изкеф има той е човешки ход от твоя страна. Така, чисто като отношение, нали, нямаше отношението сам вече съм на върха. Аз съм пукнал Арена Армеец по шевовете. И се отиди и се нареди на опашката. И дюнерите ги ям без кисели краставички. Да. Затова съм искал аз да се нареда в тези. Дед ми кажеш, Годжи се реди да... Годжи ходи си купува бургер. Ми, що не? Що не? Да, на къв да се правиш? Ми, не знам. То не да се правиш. Просто аз и ти усещането към този човек. И факта, че ние пееме тия песни негови и ще ги пееме с годините и на Ивайло Вълчев и на всички, да. Останали там. Mm. И това са... Но все пак аз имам щастието спорадично да ги виждам, да ги познавам, да имам възможността да се чувствам по телефона, но ти ги вижда всеки ден, брат. Да. И се съм си викал, нали, в един момент просто това изхвърча в главата. Щастливци сме за това нещо. Огромни, брат. Огромни. И кана... ти си третия от екипа на колко бе ти 7-8, който просто искам помежду си да го помните това. Защото ние ще го помним, ние сме били отвън, но вие помежду си да го знаете, братле. И да сте такива пичове, знаете ли, че ние сме стожери, доайени, ако ще се казва. И имате... представяш си да седнем и да си говорим какви сме стожери и доайени. Да, така е. Да. Представяш си какъв грандоман си да фанеш сам да си го приказваш това. Е, аз какъв съм доайен. Има, бе, има. Не стига глупости. Има. Това са хора, които не са постигнали такива неща. Има хора, дето се изживяват. Честно ти казвам. Срещал ли си хора, братле? Срещал срещал съм. Знаеш въпроса, нали? А, не, кажи. Въпрос е хора, които не са постигнали, аре, не толкова. Дори много малко от това, което е направено от цялата тая формация там. Да се изживяват, когато идват на гости. Да се изживяват като... че те са дори над това нещо. Разбира се, че съм срещал и обикновено, и обикновено те не са хора, които са нещо вау. Да. Наши, кои съдържат най-естествено и най-готино, най-големите звезди, световни звезди, които идват, те винаги се държат най-обикновено, най-човешки, изобщо не се правят на никакви. Спомнеш си някой, който ти е направил така ярко, да кажеш, купале, този е примерно... Това е италянеца Байла Морена. Дзукиро. Дзукиро. Това е Дзукиро, бе, брат. И има право да се държи така, но той не се държи така. Не. Примерно да такъв човек. Аз си спомням, бях от няколко месеца в шоуто и на гости са Скорпионс. Копале, а ти с хазарта си ги разцепал, хубав Скорпионс. И след предаването... Стига. Сме в гримьорната, там разгримираме, да. Се махаме пудри, това и всичко живо, нали знаеш, след предаване всичко живо се разбегва. Да, така, да. Чу!
защото ние тогава в BTV работехме до 10 часа вечерта и всеки гледа по най-бързия начин да възира. Да изнесе, да. Ама аз на 23 години, къд, или на 22 ли бех, не помна, къде ти мен изобщо не ми се прибираше. Да, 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 да. От тук накрая отивам, да. От тук отивах по някой бар и после на дискотека. Да. И... Обаче Скорпион стол ден. Скорпион стол ден, както и да е, всичко живо се разотива, аз се оправям да си тръгвам. Аз Евгений идва при мен и ми вика, боци, абе, трябва да ходя на вечера с Скорпион, идва ли ти с мене да не съм сам? Викам, а не бе! Ти такъв, а имам среща! А не бе! А не бе! Кажи, брат! И си ходим на вечера, ще си хапвате Скорпион. Седим и си хапваме, е така, както сме аз и ти, само че нали, цялата група Скорпионс. Пред мене беше китариста, срещу мене с тех една, която снима филм за тях. А, така, документалка лека, да върви. Документалка, ядохме люти чушки, пихме ракия с Скорпионс, дойде и Слави по едно време. Клаус Майне до него, майко, той взе го разпитва да разказва. Кажи в Кремъл какво беше, като отидохте 90-та година. Тогава по мое време. Представяш си. Немска група в Кремъл. Не. Да. Няма значение, добре, окей, това за по-малите зрители, това нищо не значи. Той как разказваше, че вика, ние отидохме там, дете са ни плашили, че ядат хора, живи. Точно така, да, точно така. И вика, видяхме едно такова посрещане. Умрели от кеф. Едни такива хора, дето усмихнати, толкова са им се радвали. И как се и вика, видяхме хора, които приличат толкова на нас. Че не мога да разбереш мита откъде идва. Да. И си такъв копле, това се едно аз да ям хора. Да. Може би тия хора, брате, защото са обикали толкова много по света и са разбрали, че хората са еднакви, всъщност всичко друго е митология. Ами да. Затова някак си знаят кога да прибират тегото си и кога на сцената да го вадат. Е такъв, и ние сме fucking Scorpions. Тия са fucking Scorpions. Но знаят кога да покажат това е певеца. Обаче си спомням, китариста Матиас пред мене си нарезал една люта чушка на филийки. Качес! И аз викам, и той викам, много обичам люти чушки. Викам, топа германец, аматьор, аз тогава много обичах да ям люто. Какво разбира той от люти чушки? Какво разбира той от люти чушки, нарезал си я на филийки и яде по, филийка по филийка лютата чушка. И фанах една цяла чушка. И като я рапнах да се направя. Мале, спре ми сърцето, спре ми. Дишането, попотих се, тех да умра. Не, пред мен. Тех да умра. Сега видех Скорпион, смога да умирам. Тия умреха от смех. А, на, отворко. Нека ти са. Дули има такъв случай при някой ден. Човек кихах, направо се изложих. А по едно време, няма забравя, имаше едно телевизорче, такова с кинескоп. И те чакат да се гледат по шоуто. Скорпионс искат да гледат участието си в шоуто при Слави. Да, защото вие слушате 10:30, то започва, те са гости в 11. Да. И по едно време телевизора нещо му изтрака едно копче. Той не ли сещаш телевизор с кинескоп с копчета? Да. И изтрака му едно копче и му спре звука. Е, не, те са музиканти. И тия издваха, бласкаха, нещо, тия сервитьорите. И тоя китариста по едно време, Матиас, фана една клечка за зъби и вика, ще го оправя. Отиде, ръчна нещо между копчетата, закрепи копчето на средата и тръгна звука. Той вика, аз така съм си управял телевизора колко едно време. Колко е, честно. Викам, то да не е от ГДР. На Скорпи, оправя, с клечка за зъби. Това се случва в София некъде. Да. Това е велико, аз съм сигурен, че ти ако сервитьори би не са знаяли кой е тоя германец да го оправя това. Друго, братле. Дзукиро, като как преди малко да се сетих. Знаеш ли, че премиерата на Байла Морено е в шоуто на Слави? Знам. Знам. Ма това е преди аз да отида там. То беше 2001-2002 нека. Да бе, аз не кам какво е било. Да, да, така е. Знаеш ли, че е било? Знам, да. Та песен, пичо, и всички я знаете. Байла Морено. Аз даже я пях на капките. Самия факт, че та песен, световната и премиера, е в шоуто на Слави, трябва да говорим много, брат. Трябва да говорим много за всички. Защото това не е една от песните пълнеш в албума и аз ти знам много добре какво става в албумите и колко песни пълнежи има. Това е лид песен, брат. Да. Това е песен, която го изпраща до такъв, до такъв мейнстрим световен изпълнител, че даже Джо Кокър прави кавър на тази песен. Да, става топ. И тази песен, която Джо Кокър прави кавър, първото и премиера е в шоуто на Слави. Mm-hmm. Братле, ти си участвал между другото и в други неща, исках да поговорим с теб, ти си бил змията.
маскирания певец. И то беше много за малко. Аз те познах веднага рано. Копале, веднага, наши по какво те познах? По какво? По време на нашата песен с тебе, да ти имаме обща Дръж се, Либе, да. Аз ти направих една забележка тогава, ще ме извиняваш. Но беше много смешно и ти направих една забележка. Не помня. Мончо, ти смеш, ти беше ли на клипа? Не, знам сте. А, така. Спомням си, че аз те слагам на едни стълби и ти казвам, боци, е тук ПМС, а в един хотел в Арта. Аз те тук слагам, ти се едно си ма пренасал. Не, защото, да, ама ти казвам, боци, ти си тук, защото търсихме сет, тогава нямахме достатъчно сет, и аз ти нали помниш, че в последния момент сменихме концепцията за клипа, защото валеше дъжд, ние щехме да снимаме на открито. Ето тук, дай малко по-натам, извинявам се само. Няма, не, това е окей, добре. Нета ни спря. Еми, с толкова пари, че с толкова ресурс, Спомням си, че трябваше да започнеш куплет и ти започваш куплет и всеки път, когато започнеш и я куплет, я припев, ръцете ти политаха. Е така. Просто ръцете ти политат, брат. Да, трябва ли да... Еми, аз съм свикнал, ай така бе, брат. Аз съм свикнал. Не, имах това предвид. Ти имах предвид, че тук ти работиш много с ръцете, когато пееш. Дори когато си с една ръка, постоянно нещо да работиш. Има да активност. Не си от ние изпълнители, които са като Саша Рома, дет само със смехма. С микрофончето, да. Ти си много активен изпълнител, брат. Това е страшна рядкост. Между другото, ти в момента виждаш изпълнителите, те са повечето, изпеем си неща, докато свирим, си стоиш чак. Ти не си от изпълнители. Ти си от изпълнители, които пълнат сцената. Това аз съм бил свидетел и съм го видял. Но по време на клип, всеко едно, когато казахме, давай и ти, так, и ръцете политаха бавно. Навици. До момента, в който вече напривива, бяха горе, разбираш. Ей, като излезна тази змия. И като запя, и аз такъв, то глас ми е познат, ама съм такъв, нормално да ми е познат. Все пак, тук има певци. Да. Обаче вече на припевите, ръцете ти бяха на ушите, защото смята имаше такива уши. И ръцете бяха тук, и аз бях такъв, нали, едната, защото изръгна. И аз съм такъв, край, викам на жена, боци, няма избор. И после като свали маската, и аз такъв, викам, аз такъв в нас, викам, видели? Видели, жена ми? Само по това да познах. Гласа не, изпълненията не, постановката на сцената не, ти неща ги беше замаскирал супер, но да, дигна ръката век, и аз бях край. Как се чудех как да хода като по някакъв начин, по който не хода. Голяма ли беше тази глава, братле? Ще ти имаш голема глава. Голема глава е тежка. И тежка, и аз се чудя как да я удържам, защото малко да разклата ще повлече тя. Страшно верно тежи. Да. Направо ще повлече или ще падне. И тя като падне ще край. Тежи, да. Добре, разкажи ми за маскирания певец. Как функционира това цялото нещо? Ами, първо всички, понеже от екипа не трябва да знаят, знаят, там само двама-трима души. Бати. И тези, които са ти правили костюма, естествено халваджановци. Новци, да, халваджановци. И режисьора. Само те знаят. Само те знаят. В принцип е така, защото момчета, които снимат тук, са от този екип и те също не знаеха, че ти си там. Да, така, ние се видяхме там с тях. Да, и Пепо преди малко, да. И да. И когато ходиш отзад, без да си облечен в костюма... Да, какво правиш тогава? Те обличат в едни такива големи черни анцузи, голям черен свитчер, една каска на главата с огледално стъкло отпред. Това, което рекламират с началото, да. И качулка отгоре. Да. И ходиш, не говори с мен. Да. Не говори с мен, ръкавици, да не се види бял ли си, черен ли си, имаш и маникюр, нещо. Нищо да не се познае. И той по се познава по градите, но да, се пак да не видят света. И ти казват, ако може да ходиш по друг начин. И аз се стремях да хода те така. Ама викам, главата? И викам, ще правя змията да оди малко с свити крака, с газа назад, като змия от насрещното движение. И, да, от насрещното, да. Да, и е така, одих с ръцете в тази позиция леко, да, нали? Аре, да, за да не може да се дойдат такива по-кои. Защото иначе по походка може да се познае човек, да. И обаче пък се оказа, че има други хора, които хитро, стратегически се стремат да ги разпознаят още в началото, защото след това си гласуват за тях. Кой визираш, ли си? Не. Съм добър, много съм бърз. Защото нея я познах в началото. Не, аз я познах нея, но не визирам нея. Ами визирам, например, да речем носорога от сегашния... Да, мисля, че всички сме го познали. А той участва и преди това? Не е участвал. Аз ти казвам, че сега... Примерно, виждам, такъв, то, такава е тактиката. Че не се прикрива много.
А Миро, а според мен е Миро. Естествено, че е Миро. Според тебе, нали? Ма ние, защото аз и ти, ние сме го виждали на сцена, знаеш колко много хора не са, братле. Може, може и така, да. Просто движението му знае. Сега ние издаваме някакви неща, ама ние знаем, ние не знаем. Какво си мислим? Това ще е така, аз и ти, ние не знаем. Да, ние тук правим един панел, който Дули и Мати, те реагират всяка седмица на маскирания певец и те казват също техните предположения. Искам да те покана да участваш при тях и ти да си кажеш твоите предположения. Добре, и моето предположение е за Миро. Аз смятам всички покрай мен, всички смятат, че е Миро. Аз още на първото... Ама искаш да кажеш, че това е тактика ли? Не знам. Но би могло. Аз, например, това, че не ме разпознаха, мислех, че това е целта. Но пък... Да, но така трябва маската да бъде много във филма, за да се влюбят в маската. Да. А пък ти си прав, защото казваш, че те разпознат ли, че си Миро, твоите фенове са активни вече. Да. В смисъл, те съживяват. Това е нашия човек. Да. Давайте да работим. Това е тактика, наистина, mm-hmm. прав си. Но пък, например, ето миналата година този, който беше бебето, Къци. Къци, да. Никой не го разпозна до последно. Mm-hmm. А той участва и в предния формат, в предната година, да. И пак никой не го разпозна. И ти с Къци ли много напред. Ти беше в формата с Къци? Той беше и първия и втория сезон. А ти в кой беше? В втория. В него. С него като бебето. Не като шапката, а като бебето. Като бебето, да. Ти беше ли го познал? Не. А беше ли познал тия, които участват с тебе? Бях познал Милена Славова. Да. Която беше книгата. Аз даже бях на този лайф. Така ли? Когато тя падна като книгата, да. Аз бях тогава лъва. А ти беше лъва, да. Аз гледах и те познах. Верно. И ти писах съобщение. Да, не помниш? Да. Факт така е, да. Да. Аз ти го писах, докът пееше. Познавам, просто много ти личеше. Да. Значи аз съм познал тебе, ти си познал мене. Да, много ти личеше. Това ще я кажа. Ние сме твърде лесни с теб. Не, тебе не те бяха познали. Макар че Александра ми каза, че ме е познала, ама... Ама не го каза го. Ма не го каза го, защото вика бе... Нещо, вика разпознах, ама не ми се вярваше. Не, ръцете. Само това, но... Все тая, въпросът е, че... Аз съм твърде лесен, то е ясно. Ти даже видя. Да, аз те познах веднага, но кой друг бях разпознал? Алисия, 100% си разпознал, брат. Алисия разпознах, да, още първи сезон, тя беше принцесата. Е, добре бе, какво е, братле, да видиш после хората, които са били покрай тебе, буквално стая до теб, защото аз съм бил в маскиране и знам за кабинки. Те, нали се сещаш едни кабинки, да? Да, аз съм бил един ден... И знаеш какво беше, нали се сещаш, ще ти дават едни табелки? Да пишеш, когато са пика да пишеш, такова, да. Примерно. Те казаха, кой каквото има нужда, пише на табелка. Те са едни такива табелки и триеш с гъбичка. Бяла дъска, да. Бяла дъска, пишеш с маркер и после триеш с гъбичка. Храна, вода, туалетна, каквото имаш нужда. Казаха, каквото имате нужда, какво си напишеш? Какво си направил? От сега не мога, брат. Не, да. И какво написах? Написах, чекия, бръжи. И само аз ще го имаш подолу да се изпълняват тия неща. Едва ли някой го изпълни? И само си подавам ръката през вратата и тия се втурват, нали? Да ти угодат. Е, сам. Е, може ли такова нещо? Смята, брат. Смята. О, гледаш ли са маскиране? Гледам. Кво ти харесва? Кво ти харесва в маскиране? Еми, може да си поговорим кой е. Аз. Единият водещ, но много добро впечатление. Герой е топ, копале. Герой е топ. Другия малко. Не ти ли харесва? Малко куц. Не дей така, защото ми е роднина. Да, той е род ти. Еми да, кум ми е. На мен ми е чичо. Кум ми е на сватбата, така че ми е род. Какво и да е? Не, Краси се справя добре. Особено... Ти очакваш ли, че Краси няма да се справя добре? Първия беше много насран. Първия лайв беше в небрано лозе. Не ми е направо впечатление. Може би се ориентира в обстановката. Да, може би аз съм очаквал повече от първи лайв, като Краси Радков в очолото на Слави, обаче няма как там да си Краси Радков в очолото на Слави от първи лайв. Защото той е в друга среда. Точно така. За първи път на следващата седмица видели каква разлика. Все повече средата става негова. Естествено. Да. Все повече се превръща в негово предаване. Да, още повече. Това предаване е 3 часа, то е много изморително. Факт, да стоиш толкова. Много изморително, тежко предаване. Геро е много добър. Геро е много добър, но той там си вкъщи. Да, но според мен... Той този матч го игра предната година и е много добър. Предната година беше в панела.
Точно така, той е от самото начало на маскиране под някаква форма вътре. И още повече това си, той си е там сред неговите хора в екипа. Кажи ми сега... Но той е много забавен, много смешен човек, Геро, да. Геро и е много готин. Да. Кажи ми сега от този формат, кой е самурай? И кой ти харесва по принцип? Постави я да видим самурая, беше кой, много, кой ти кефи по принцип, интересно. Склонен съм да си мисля, че самурая е Жана Бергендорф. Обаче тя беше в първия... Да направят номера с къци ли? Ми не е изключено по принцип. Копеле! Но ми не знам кой мога да е с такъв брат, глас, бе. Това ми е... Това и още една-две маски са ми тотален шах. Примерно Рени ми беше тотален шах. Сега отпадна Рени, тя била букет. Да, букета. Никаква идея, Копален. Въобще не ми хвана Рени. И аз нямах идея, да. Обаче, другите съм ги разпознал почти на 100%. Кой ти харесва на тебе? И приключваме тази тема. Че Дули трябва да... Той трябва да... Самурая, макефи. Да, определено и като маска, страшно макефи и като пеене. Казах ти за носорога. Но той е ясен, той е супер певец и сценично поведение, артист, както си море да. Кой от другите? Чакай, подсети ме някой да се сета. Не мога да разбера кой е Габарко. Има госпожицата, Габарко, Камъка, какво беше? Мислим си дали не е Крисия Габарко. Самурая е много як, има едно... Едно такова с един... Едно като жена вампир с една... А, кой е прилепа. Кой прилепа. Е не кой знам. Е не знам. Дали не е този... Аз съм убеден. Дали не е този... Бях с него в капките, мисли. Този бе... Висок, бръсната глава. Не е бръсната глава. Не е ли? Не. Той си мисли Диво Димчо. Диво Димчо си мисля. Да, ние мислим, че е Джей Джей. А, ти си прав, Джей Джей. Ти си прав. Нали, братле? Да, Джей Джей, да. Копале, да знаеш. Но, само да му викнат, маги, един път за панела. Ти си прав, това е Джей Джей. По-скоро е Джей Джей. Това е Джей Джей. Да. Аз съм бил с него в... Да. Това е Джей Джей. Прав си. Това ми беше другия... Защото аз си мислих за Джей Джей, но понеже не знам колко е висок. Джей Джей, а Иво Димчев е висок. И аз затова си помислих, че мога да е той. Иво е по-висок. Иво е по-висок, брат. Да. Просто по-висок. Первата кое? Това е това с обръч. Да, сещам се. Ми, не знам. Не мога ми кажеш. Не можеш така, брате. Лора е. Лора Караджова. Така ли? Това е Лора Караджова, брат. Убивам се, но е Лора. Че не мога да се сета и какво пя. Много ми мяза на Лора на мене. Сета е. Добре, окей. Но гледаш маскирания. Гледам го, първите две издания ги гледах, после го гледам така... Кога го фанаш? Кога го фана, да. Е, ние бехме къде бехме? Ние бехме в Велинград. Да, така и аз бех къде Варна. Да, и го гледам го примерно и го пущам, в някой ресторант. Даже един път от Варна, един път го гледах от... Как беше това, помогни ми? Чифлик. Един път от Чифлик, о, да нека да не почивки. И оттам го гледам у ресторанта, вечера ми тия го дават отзаде. Да. Обаче много ми приличат тия хора. Оня ден познах Евгений Минчев, бе. Евгений Минчев го познах, да. Ама без да слушам. Ние сме в ресторанта. Аз без да гледам, само слушайки го разпознах. Е, типа на обратно. И то от другата стая. Слушам и се провикнах. Това е Евгений Минчев. Да. И като се ищам, я тук. Като си свали маската. Така ли си приканаме? Да. И какво? И като си свали маската? Евгений Минчев, ма да не говориме, че тия с визитката много издадоха, като казаха, че живота му върви по релси. Изобщо не съм го слушал, брат. Да, заради трамвая. Изобщо не съм го слушал. Бяхме в един ресторант с Дули, с всички останали. Вечерахме и гледахме маскирания певец отзад и се появи един, който стоеше така и съм фръскаше като Евгений. Аз викам, това е Евгений. Се оказа, че не е Евгений. И просто ми дойде Евгений Минчев. Се оказа, че не е Евгений Минчев, обаче на следващия излезна, следващия гост. И аз викам, не, това е Евгений. Те такива, копале, верно Евгений. Викам, не знам как усетих, че Евгений се появи днес в маскирания певец. Да. Беше много смешно. Много смешно. Абе, честно бе, моля ти се, отговори ми от тия поп-фолк певци, кой те е скефил да направиш песен с теб, бе? Кой си казва, бе? Искам Стони Стораро, Стони Стораро. Ето. Стони Стораро. С Преслава исках преди години. А сега с Майкъл Джексън? С Майкъл Джексън... Е, тя Преслава. Да, знам. Вече не я познавам тази Преслава. Така, откъде по някой път събирате толкова много истории, бе?
Освен имейла. Идват ли хора да ви кажат, бутс чат и кажат история? Естествено. Много хора. И ти разправят истории директно? Много хора, да. Не разправят истории и си ги записвам. Записваш ли си? Записвам си. Мене Къслев така ми е разправена история. Аз си ги записвам и после се смея на тех, чета си ги и си смея. Една кратка история. Къслев и баща му на центъра и срещат един. И баща му си приказва с него, това принос си приказва си половин час късле съди отстрани, и знаеш, това глупаво да е, стоиш така отстрани. Приказва си, свършва тази работа и с говоренето и късле вика, бе, баща ми, какво си приказваш това, кой е това, бе, да го е? Къв е той? Той е, това е Гошо Пикоча. Е, що му викате така, Гошо Пикоча? Той е, ако беше некой свестен, нямаше да му викаме така. Е, така е. Да, е така, историка, и аз си записвам и се смея, гледам Гошо Пикоча. И се смея. И си ми е уло. За Гошо Пикоча. Моят е Гошо Пикоча. Ако на вас ви е харесал този разговор, на вас ви е харесал, вие нямате избор, абонирайте се за канала на Притото, за канала Тото Йотов, ето казал правилно, знам името на канала си, абонирайте се за Da Studios и Enterprise, където очаквате още такива неща. Благодаря ви, че бехте случайни или не случайни зрители, 2 часа по-късно едва ли толкова случайни, но ако ви е харесал, цъкнете един абонамент, при нас не е като в 7-8 безплатно. Ай, благодаря ти, Лъц. Мерси. Мате жестоко.